Добре. И здравейте потребители на YouTube, тук сме отново, правим ревю. Да, правим ревю на сървъра на тук един. Намерихме го по случайност. Да, ще ви опишем IP-то в описанието. Все още сме намерили проблема. Моля ви се, кажете как сетка пишем. Кажете хина ю на YouTube. YouTube. Опа. Ван напишем критики. Вече не си го взел, Ванко. Да, той ме е викнал. Той е пич. Ето го онера. Иване, покажи ми го, Ванко. Ето го онера. Да. Иване, да ми покажем варповете. Ела първо на Warp Enchant. Веднага те портва. Ето го до тебе, Ванко. Да, това е Warp Enchant, не е нищо особено. Warp End. Той е як, ето. Сънят ми. Да, ето го тук. Тук е цялото. Да, ела на Warp Puffle. Не, Fish. Да им поканим фиша. Абе, лето сервера си е готин, влизайте. Да. Ето го, Warpfish. Малко странен. Но нищо. Ето както изглежда. Виждате го. Но чисто е. В 20:30. Няма да успеем да учим чак до тогава, така че по-късно. Но на другия ден нали ще влезете. Ето го Warp от тук. Да. Следващия Warp е Warp Info. Да, може да видите Warp Jump. Него го показваме Nether. Това на Nether. Ела да им покажем Nether. Jump няма нужда. Не е тъп за мен, е як си. Добре, ела на другия Warp. Warp Res. Абе, ресовете пълната ги знаят. Цел. Да, той ще ви ги покаже и почака на Warp Cell. Абе, сервер е нов, още на села нищо не е направено. Нов е, може да държите да купите. Просто следва Warp Shop и SMS. Не знам защо да го покажем. Вам къде им покажем Warp Shop. Shop. Една лек струва 10 долара. Аз си купих нещо. Имаш 30.
Ами не знам. Ето видите го support. Ето видите го скайпа, frozenbg-support. Това е, нали, знаете, да, скайпа на главния хостера. И LARP SMS, това не покажем. Да, тук може да спрете на пауза да видите, вам покажем тук по-далечко, виж къде съм аз. Може да си го спрете на пауза да го видите. Да. Чакаме коментари, влизате в сървъра, готине. Да, и това ще бъде и чао, чао.